кажи ми като каза, са ти 90-те, ти си отиде там, много са кефа на тия години, ме съм и много рок-н-рол тия години. Е, много. Да. Тогава ти влизаш, освен, нали, Радо, ти влизаш тогава в Куко. Значи, първо, аз видях, че има някакъв напълно луд вестник, който се каже Куко. Да. И си викам, тук е моето място, защото всички други пишеха партийни неща и бяха вече поръчкови журналисти и правиха аферата Крам. Да. И аз, знаеш какво направих тогава, защото съм студент в лесотехническия и взех, написах на машина, на един приятел взех машина, който си има машина по това време, и пуснах писмо до вестник Куко. Да, бе! И пуснах, и той излезе стихотворението. А, те си го пуснах? Да. И по едно време аз пуснах второ. Да. И те го пуснаха. Аре, бе! И аз си викам, ай, тук не мога па да нема хонорар, нали, само за слава ли работим. И се обадих на редакционния телефон, то пише каса, нали? Да. И те викат, ама вие имате да взимате 400 лева. И аз глътнах езика, викам, аз 50 лева ми даше майка ми да съм студент. И взе 400 за двата. Майко, от тогава съм комерциален. Значи, пишеш ти го дори, си му си пари. Не може нещо така, нали? Как така? Благото. Ама Евала на Дилов, нали? И чак след това един концерт се запознах с тях и той каза, ама ти ли си Мартин К? Много зарадан. Мартин К. Ти ли си Мартин К? Тихи Мартин К. Да, да, да. И ми се зарадва и вика, дох се едно гадже, и ми вика, айде, веднага елате там. И аз си представях някакво място, където всички къркат, друсат, веселят се, защото те правят много смешно. Те са рок-н-рол. Да, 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 да. Отидох там, беше като аптека всичко, дългия вече беше взел властта. А, ти си отишъл вече по това време, преди да взял. Да, и почти беше взел властта, още неофициално беше, и той ги глобяваше дори да играят на пасианс. 100 долара от заплатата, разбираш? А мене цялата ми заплата беше 100 долара в началото. И си викам, ето така се прави всъщност шоу бизнес. Не може някакви разхайтени хора тук. Затова викаш преди малко, трябва ви тук един Соли Трифонов. Да. Да видиш как да ви глобява и да не се мотате много за това. Ама то тогава става. Тогава става едно разделение, точно започва и се решава сега тук. Каналето ли? И хъшове. Това стана по-късно. Ние бяхме вече сценарен екип с Ангел Константинов, който е мой брат и много го обичам още. За разлика от други мои братия, нали? Да. И в един момент. Те се скараха. И кой къде? Ние с масъм от София, живи да избера Камен Водиничаров. Обаче там отиваме, сега да си призная, че бях при Хъшове, бяха свободната тази идея. Ние сме бунтарите, ще вие майга. Да, това ще кажа. А ние бяха по-така съобразителните. Освен това, Косто беше на власт и искаме да помогнем на СДС да не го мачкаме от самото начало. И бяхме така, леко беззъбия се получи. Трудно се правеше такова предаване. Аз тогава разбрах, че човек, ако не си прави каквото си иска, няма как да се получи добре. Така че тока на ето после се обърна в нещо друго, а всеки от нас, не всеки успя. Аз мисля, не, извинявай, като ние тръгнахме. Не си мисли, че гледам. Защото е много тясно и не разбирам къде гледаш. Имам чувство, че нещо гледам. Не, не. Някои от нас тръгнахме в егоисти и на други места да правим разни работи. Това и така. Е егоист е велик период. И всичко това е от глад, защото значи, това са мутренски времена. Нямаш един лев, има свръх хиперинфлация, много скъпо всичко. И човек се опитва да работи вестник, радио и телевизия. Това после дори стана, ако някой е приятелка питане от това само от хонорари караш та кола, например, аз казвам, не бе, не е само от хора. Аз съм работил на 3-4, имаше по едно време 17 места работех плюс театъра. Това значи е било към 2000 години. Как 17? 17 нещо с писания, нещо пишеш, брошури, някакви рекламни, 17 места. Аз ги броих. Кажи, и тогава един ден отидох като истински пролетариат и казах на тия 17 шефа, които имах, иска да ми дигнете петорно заплатата. И трима от тях се навиха да ми дигнат. А, ето така. И то пак така се прави. Трябва стратегия. Добре, да ми ти тогава по това време, като гледаш, че уния са, верно, уния са по дискотеките, в мазите или до нека да излучват нещо правят. Ти по натюрел ти си такъв. Винаги като има по-свободни от мен, аз завиждам. Това е истина. Ти си бунт, защото ти душата ти е ревнувам жестоко, да. И бунт, и силен бунт. Да, и много ми гледаш уния пичове как го правят. Това си такъв, абе. Добре, да е, сега е момента. Ало, айде ще ровим в лайната заедно, защото тогава по това време това се прави, то се рови в лайната. Не. Общо взето, телевизията трябваше да бъде медията на възпитаните хора и едновременно с това да казва истината. Те сега направиха само готварски предавания, да е всичко. Да. Винаги ще го казвам. И затова сега телевизията вече не е телевизия на свободните хора и на тия не решава проблеми. Това е някакво забавление, което е много съмнително. Тегаво едно такова. Е, да, да. Аз ти говоря. Така че сега в момента няма на кой да завиждам, освен може би на вас, които се опитвате. А не знам до колко хора стига, не знам тиражи, не знам рейтинги, не знам такова. Нали, аз съм друго време. Разбирам, да. Оня ден бях в нова телевизия и те ми казаха, тото биеш ни с много. А, стига бе. Те си виждат, аз не им виждам пипилометричната такова. Те си я виждат пипилометричната, а пък моите ги пише под клиповете. Всеки разправя, че неговият рейтинг е най-велик, и Бог да го прости.
Юлиан Вучков, той викаше, гледат ме 3 милиона! Какво си мислите? Да, ти имаш много Бог да го прости. С него, между другото. Той, мене ме гледат 3 милиона. 3 милиона, той... Едновременно! Никой не знае къде му дистанционно отразиш, никой не може смени. Не бе, Бог да го прости, хубав човек беше. Добре де, да, ама ти тогава вече започва ерата егоист. Разказваме биографията ли? Това е много, много дълго това. Аз, то не, не, преди не преди ерата егоист има много важни 3 години гастарбайтерски. Добре. Защото аз се разбрах, че тази държава не може да се живее много избягал добре. Си. Ама хем трябваше да не прекъсвам, хем избягах. Това е така. Нали? Това... И какво напреки? Българи направи хем-хем синдрома, разбираш? И така и така. То не може да се преебе от две места. Не може, да. Накрая пада по средата на дата. Стоя, но нищо. Та, около 6 месеца на година прекарах Германия. И там първо бях по Шафнер във влаковете, после правих улицата на Дрезден, мога да радя павета. И накрая брах краставици. Или тука... първо брах краставици, вече не си спомням. Мисля, че 94-та брахме краставици, когато Стоичков там ни изкараха четвърти. Значи ти, освен да там си редил павета, а тук само ги разреждаш нашите. Не знам. Тя на жълтото само ги разреждаш. Тука... Имало е моменти, когато от 96-та кратихме павета, за да замеряме комунистите. Нали? Да. Това може така да се... Да. Абе, добре, там в тази Германия. Я кажи сега, ти като си бил, аз също съм обиколил, ама кажи ми ти, по-хубави ли са от нашите? Не. Нали? Освен това са хладни, както се казва. Студени. Да. Ти е там на север студени. Нашите па са много горещи. Нали? Добре, ма па 3 години, бе, човек. Ти 3 години. На българки си разчита. Значи не забравяй, че аз съм underground, под плочите на тяхната социална система, защото ти си гастарбайтер. Първо, че работиш по 12 часа на ден. Да. И второ, единственият път, когато наистина ми се случи нещо, да избягахме да ходим на концерт на Rolling Stones. Обаче хората, които трябваше да опрага, и хората, които трябваше да ни карат, някой му открадна портфела и те не и ние отивахме на концерт на Rolling Stones. А билетите? То беше някаква такава организация гастарбайтерска, не си спомням вече. Но те казаха ми, не мога да ви караме, някой ги пи портфела тук на шофьорчето. И никъде не отидехте? Не, си на останахме, обаче вече бяхме избягали от работата и отивахме в Берен Цвингер в Дрезден. Берен Цвингер? Това се нарича, звучи като нали, Берен Цвингер, като свинктера на мечката, но всъщност е някакъв дворец. Такова. И там аз разбрах, че като истински българин, и с доста лош немски от немската гимназия, защото все пак... Да, верно, ти си от немската гимназия. Берен Цвингер не е в Дрезден, да не каже някой. Мисля, че това беше в Мюнхен. Мисля, че някой от тия знае. Мисля, че някой знае някъде. Мюнхен, може би. И там бири това нова. А ние сме цялата тълпа гастарбайтери и всички сме шогове хубави дрехи. Да. И седнахме на бара и аз викам, няма да стане явно, като българин. Ще се направи италианец. Италианците се знаеш, те са... И какво направи? И аз с моя дребен такъв немски, лошав, и с няколко италиански думи, като бонджорно, лаватриче, стоичко, парма... Лаватриче, да, да. Сълсиче, да. Да, и започнах с някакъв много умешен немски, къде е български, къде е с италиански окончания, и стана страшен разговор. И тя... Български и италиански окончания! Да, така както много хора говорят на руски, на български с руски окончания, да, нали? Обаче тя немкината не знае грам италиански, да? Късо постриги на Инга, така много приятна. Да. Аз съм го описал в книгата си пътеписи, нали, ми гастарбайтерските истории там, не знам точно къде. И тя почти вече, нашето такова, много ме харесва. Потупам, купи ми пиене, това за немкиня, това е много сериозно. Да. Това не е руски, руските го правят това. Включително малко преди това щяхме си задеме, защото дойде някой от нашата компания и каза, може ли една бутилка водка от бара? И те казаха, кой пие една бутилка водка, ви сте? Да. И те решиха, че руснаци, пък аз бях отделно, така италянец. Италянец, ти си И аз си говоря, татаро, татити, тотото, пабе, чей! Що става? Дай, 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 раду. Ама ли че вече не мога? Ма, часове. Часове. И тя много почнава ме харесва. И аз по едно време седа си така гледам, че някой ме гледа. Гледаме Юли, мой приятел, колега от Лесотехнически, който дошъл да ме види. Обаче вижда, че аз играя в ужасен театър. И той иска да се усети какво става, нали? Да. И светкавично явно е разбрал. И аз му викам, за да веднага да го вкарам, да не вземе си издъни, да кажеш на български. Викам, първо му викам. Ай, Юляни, как бела дона! Бонджорно! Бонджорно! Смотри! Кай, и той се клечи такъв малко-малко напрегнат вика. И за да може да бъде и той италянец, и за да ме пита все пак това, което ще ме пита, ме пита следното нещо. Е, Мартини! Кажи къде да сера! Той дошъл да пита за туалетната. Защото аз говоря немски, трябва да не говорих.
И аз обикновено трябва да знам къде е туалетна. Да, душа ме пита на къде. Аз съм на бара, те си някъде там по дълбочините, нали? И аз се стреснах. Какъв чудесен италиански играч. Мартини, кажи къде да сера! Обаче веднага, веднага включвам аз и кажа: а, Юлиани, бафрела, бафрела, по коридора влево! Това не е края. В този момент и Инга казва: да си италянише шпрахи и сайне мюзик филмих. Това какво значи? Италианският език е музика за мен. Не, брат, ужасна история. Аз нищо не успях да свърша по-нататък, защото напрежението, че не съм италянец, започна да ми избива така. И после някъде по едни гари нещо ходих, по едни спирки, то стана много късно, нещо я загубих. Нещо човек губи жените много често, нали? Но тази история аз не мога да повярвам как... Когато имаш истински приятели, нали, и отговорни хора, отговорни, те ти подават топката, ти им връщаш, става театър, става готино, жените викат ура! Трябва без приятели за къде си, брат? За никъде, майка му тара. Къде да сера? Това е велико. Не къде. Да. Къде да сера? Моля ти си италянския, поправи си италянския, ма. Кобре, тук сме викали комедийни актьори, толкова смех не е било. Има много смешни неща, но тя актьорите ги преиграва. Трябва да се казва като на маса, спокойничко се казва и да има някаква... трябва винаги по Шекспир жената да се окаже мъж или обратното, разбираш? В случая българинът се оказа италянец, нали? Италянец се оказа така.